И здравейте на всички, които ме гледат, аз съм Ловрен. Това е Clash Royale 2v2 Challenge. Има Free Joint, 10 джема на 3 уина, Random Epic на 5 уина, на 7 уина 2000 голд и на 9 уина Magical Chest. Ако аз стигна до там, ще направя специален клип, в който отварям Magical Chest и в който отварям и този Challenge Chest. Клан Чест е започнал така. Вече 32 дни ще бъдат с нас 2v2 битките, което означава фармене на честове. Ето тук виждате 440 джема за Giant Chest от 8 арена и 90 бата, което не знам какво означава, но е някаква от специалните оферти. Между другото, вчера в слабия акаунт ми излезе оферта Magical Chest. Не Magical Chest. 2000 голд и 2 Giant Skeleton. Как започваме, влизаме, цъкам батъл и чакам някой да се присъедини. Ето така. То пич вече тръгна. И ги вършиш, what are you doing? Така, виждате как им натрошихме кулата. О, fuck Nightwitch. Мразя я тази. Замръзни! Така. Сега пускам отново майнер, за да им вземем кулата. Така. Добре, гадното е, че майнера ми е нърфнат на първи левел. Така, тук фаресните си свършиха работата от части. Там като той го поема. Мале, 2 балона, ужас! Сега как ще ги оправим? Грешен Ice Spirit. Добре, може би беше правилен. Кулата почти пада. Преполовихме им King Tower-а. Добре, пусни Executioner, бро. О, Елит Барберен нещак, може би. Само трябва да пуснем още нещо и ги бием. Браво на нас! Така, хора, днес сутринта качих един клип, в който на Clash of Clans си пускам Double Cannon за Gear Up. Сега ще отваряме и Crown Chest в клипа. Да видим какво ще се падне от него. И батовете са готини. Те релиснати ли са вече, между другото, не знам. Добре, една победа. И отново. Охо, той има добър дек. Не така ми се струва. Ето така, Елит Барберен с Fire Spirit отзад. И какво се случи? Да бе, защо всеки втори човек тук има Nightwitch? И защо пеката е такива работи? Така, убий Хога! Да. Грешно. Тук Nightwitch. Какво направи Тасо, Какво направиха те, Пак ти има умния идиот. Какво е? Не ми се
Ска е пак ти е нуб. Ех, Royal Giant. О, Далан. Какво се кискаш пак, лай? Не сме им бутнали кулата. Ще забава електроизърда. Мира и Найтвич. Тауър. Не имате ли фаербол за мускетарките? Пак хим. Това кое е? Бати лайната. Добре. Един луз. А то малум бах ти смотания дек имаше. Сега заради него и аз трябва да страдам. Ей, спря пари сприти. А, така. Точно. Люк Барби. Един майнер да помогне. Няма стане нуп. Защо има такива нубове в този челендж? Първо да идат да се научат как се играе Clash Royale. Гледай го, пуска за една принцеса. Клипс ще стане голям фен. Ей ги, пак, всеки втори с Найтвич.
така хора, това ще бъде за клипа. Този клип стана пълен фейл заради някакви нубове. Първо трябва да се научат как се играе Clash Royale, а не да ми пускат скелетна армия на принцеса. Второ, най-важното е, че две битки. И довиждане.